Ставаци и благославяци ти лози умноциви, а чрез тях и на цялата община, в името на Отца заедно. Амин. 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 И Сина. Амин. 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 И Светия Дух. Амин. Амин. Сега винаги през вековете. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. За здраве и спасение на душата си и нормално за главата си. На здраве. Айде да е сприяне тази година. Да има берекет. Да, лозе. Да даде два пъти повече грозе. Айде да. Че сам в таки ще пуска всяка година, друга ден не пуска. Да разделят сам тук. Ще снимаме данче, чакай и сега. Thank you.